която не е архитект, не е дизайнер, но има много интересни проекти и инициативи, с които се става. А темата на нейната презентация е светът е променен. Сега ще разберем на къде. Гледай. Ами, почвам. Значи Руперт Мърдок каза, че ще направи всички свои компании въглеродно неутрални. Никола Саркози казва, че брутният вътрешен продукт не е достатъчно добър показател за благосостоянието на хората. А Обама е толкова як, че няма да ви разказвам за него. А, за сред учените има консенсус, че климатичните промени са причинени от хората. Учените нямат консенсус за нищо. Няма консенсус в физиката, няма консенсус в химията, но за климатичните промени има консенсус и те са, че са причинени от нас. Другите много сериозни са проблеми са загубата на биоразнообразие, изчерпването на ресурсите, изчерпването на питейна вода и ужасното много химикали, които са навсякъде около нас и в нас. Най-страшното според мен за тези проблеми е, че те са невидими. Ние не можем да видим химикалите, които са в почвата, във водата и във въздуха и не можем да видим огромното количество въглероден двуокис в атмосферата. Хайде. Ако тези проблеми бяха причинени от Осама Бин Ладен или от двойка хомосексуалисти, които се целуват, предполагам, че хората щяха да действат много по-бързо, настървено и мотивирано. Това трябваше да е смешно. Много често, когато има някаква икономическа активност, разходите, които се появяват, не са платени от извършителя, а са за сметка на обществото и за сметка на бъдещите поколения. Просто искам да кажа, че капитализма, който може би е измислил толкова много неща и заради него има прогрес, той също трябва да се адаптира към този нов свят. Изчислено е, че услугите, които природата извършва за нас, струват 33 трилиона долара. Това е много повече, отколкото продукта на световната икономика. Това са неща, за които доскоро говориха само екоактивистите. След това през 90-те години станаха много модерни, а сега са наистина част от бизнес стратегията на всички големи корпорации. Почти всички, с малки изключения. Ето, например, една такава корпорация, която се отказа съвсем скоро от Формула 1 и те не само виждат в устойчивото развитие не виждат просто зелен пиар, а виждат възможност за огромни печалби. Другата революция, която се свързва, се случва в момента, е тази със социалните мрежи и тя ражда едни съвсем нови потребители, които имат съвсем нови изисквания към бизнеса. Това е нещо, което ти позволява да имаш, да караш кола, без да трябва да притежаваш, да я паркираш, да я плащаш за страховка и така нататък. Това съществува вече в много големи градове. Тук има един общински съветник, може да го питате. Това е нещо много яко, поне мисля, че за всички жени. Има страшно популярни уебсайти в Америка, където може да си поръчаш най-новите дизайнерски чанти и да ги върнеш след няколко дни и това да не ти струва хиляди. Това е една напитка, която в Германия надмина продажбите на Кока-Кола и това е образец за как една доста сложна екологична концепция като биологичното земеделие може да се превърне в търговски плюс.
Вече може да се абонираш за услугата асансьор и за услугата килим. Тоест, когато те се развалят или скъсват, просто ги връщаш на производителя и той ти ги сменя и така той има за сметка да прави много по-качествени неща. Това наистина съществува и се случва. А това е най-яката компания на света, Патагония. В нейния сайт може да проследите всеки техен продукт, ако искате да си го купите, независимо дали е дреха или обувка, от кого го е направил, кой го е направил, от какво е направен, колко пъти е изпътувал до тебе и просто накрая да решите искате ли да си го купите. А ето това е Better Place, това е първото реално решение за устойчив транспорт. Той е на път да се случи в Израел, Дания, в партньорство с Нисан и Мартин Зимов. Току-що каза, че ще го направим тук. А това е много яка концепция. Значи индустрия без боклук. В природата няма боклук. Всяко нещо служи за ресурс на нещо друго. И е такива марки се занимават с това. Това не може да не накара всяка мудра да бъде еко. Това е електрическа кола, новия модел на Тесла, наистина отговаря на абсолютно всички стандарти за много яка спортна кола. И когато видите една фолк-звезда да надничат такава кола, значи наистина света е променен. Всички тези неща ги казвам, защото екологията не е пречка към икономическия прогрес, нито към човешкото развитие, а екологията е единствения път напред. И тази книжка, която вече се продава тук, ако се интересувате от тези неща, може да ви вдъхнови. Благодаря, че ме поканихте. Чао!